магазин Drop-in, където освен Burton може да намерите и Sector 9. Единственото място за качествен, супер качествен борд. Ето какво има в момента, почти всичко се е изкупило. Имаме два крузера и после няколко лонга. Най-новата система, Step-on на Burton. Супер приятна, много лека и удобна. Спестява ти това чувство, че имаш страпове, че си вързан за нещо. Дават пълна свобода и могат да се карат всички стилове, което е доказано. И минаваме през автоматите. Хората от Drop-in вече са готови за сезона. Burton работят непрекъснато върху иновациите, удобството и комфорта, както и върху сигурността. Горе големите торби, които много ми липсват при пътуванията. Това трябва да се поправи. Така е много яка пейка имаме. Ай, тук е един супер култов скейт. Едно време. Едно време е така беше. Правихме си една кънка, разделяме я на две и става скейт. Естествено, стена с скецове, каски, неопрените на билабонг, раниците. Тук за мацките има всичко, което е необходимо за този спортния тип мацки. Още каски. И отиваме към меката на сноуборда. Лека по лека нагоре, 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 нагоре. И тук вече за сноуборд. Мога да ви говоря много, но сега ще ви показвам какво има в момента. Не много, тъй като дъските се изкупуват с страшна бързина. Няколко сплитборда, парк дъска, други, ето ги обувките. Степон обувки, нормални обувки, няколко дъски, още автомати и за най-малките някоя друга дъска. Взето, това е Burton, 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 Burton.